Здравейте, аз съм Недислав от Voice of Voice. Занимавам се предимно с правене на музика и театър. Много години учих живопис, но музиката винаги е била най-голямата ми любов. Ам, за мен, като един любител, а, това, което винаги съм търсил в творчеството си е иновацията и това да експериментирам с нови неща. Това ме прави изключително щастлив и ме зарежда позитивно. Като един все още търсещ себе си, първо прохождащ артист, бих искал да поздравя всички млади хора, които имат желанието и амбицията да се занимават с нови и различни неща, независимо в каква област. Моето пътешествие започна, аз преследвам това, което търся и бих посъветвал всички да правят това, именно да са търпеливи, упорити, уверени, да искат и да имат смелостта да очакват повече от себе си, да работят здраво и да не се плашат при срещата с всяка спънка, защото смятам, че в живота наистина те са много. За мен тайната на успеха е постоянството и позитивната нагласа, което ще рече никога да не се отказваме а, от това, което сме и това, което мечтаем, да го преследваме, независимо какво се случва. А, Също така е много важно на първо време а, да оформим точно това, от което имаме нужда. Тоест да знаем какви искаме да бъдем и с какво искаме да се занимаваме, да имаме смелостта да го заявим гордо пред Вселената и да очакваме а, с нейна помощ това да се материализира и в нашия живот. След това, освен нашите усилия, пътя просто се отваря а, и живота ни дава шансове да, да постигнем максималното. А, Трябва да се учим да работим в екип. А, Съвместната работа дава много позитиви и учи на много неща, които ни изграждат като личности. А и трябва да разберем, че не е нужно да се справяме с всичко сами. Всеки има нужда от помощ. Искам да пожелая на всички млади хора много сила, вяра, борбен дух и успех в начинанията.